Приятели, в новото видео пак сме в Brawl Stars. Фалшивия. Да, фалшивия Brawl Stars. И време да играем. Както виждате, аз съм за как се казва ще тези? Спайпер. Аз съм за Спайпер в момента. Аз ще отивам с ядовидо. Айде игра. Отивам с Папа, да? А сега ще играя с тебе. Уи. Мале, как ми гледа? Ще играя с Крол аз. Уи, яко. И ще започваме. Айде, както виждате, да започваме. Обратно в Brawl Stars. Brawl Stars. Come on. Come on, да. Днес ще правим видео. Ако ви харесва, оставите лайк и... Like and subscribe. И айде. Този път обещаваме, че ще сме по-добри в това видео. Не знаем дали ще сме най-добрите. Максим. Ти умря първи! И какво ако си умрял първи, бро? Ти си той, който не е добре. Ми добре, не съм добър с някой. Айде. Приятели, пишете кой ви е любимия бролер. И кой е най-силният бролер за вас. И айде! Аз съм мистер Пингуен. Айде, да започваме. Започваме. Оу, Крол е тука. Що е Леон е тука? Жалко. Това би трябвало да е добре, извиняваме ли на гледайте каква е смешно. Не да минам. Аз тук се биям. Ще убия някакъв си герой. Леон е тука. Леон е тука. Няма да се слагам пингвинчетата тук. Трябва да... Не мога да мина. Брат, ти умря! Ти умря! За първ път. Не виждаш ли, че сега убих някой, а? Вау, силен си. Силен си, много с тези стили. Тук имам още един супер пауър, тук виждаш, а? Не мога сега, както виждаш. Там има хора. Айде. Но поне издържах. Ще играем днес още 2 рунди и тогава ще е готово видеото. Защото не искам много да бъде дълго. Айде, да започваме. Оле, Пуп Спайк. Кажете кой ви е любимия скин на Спайк, защото е много як. И тук как? И как? Не виждам се. Яко? Яко? Ще убия Спайк. Пуп Спайк! Какъв е смешен Пуп Спайк! Идвам при теб!
След 3, 2, 1. Тук си слагам. Приятели, този път сме добри. Не най-добрите. Нали сте тук може да държи. Точно така да искам. Да удряте! Брат, що умря? Добре, ма ти умря и то аз умрях сега. Has it really come to this? Brawl Stars forever! The Gold Arm Gang says hi. Where did that small red dot go? Брат, ти си кит. Айде. И това ще бъде последната рунда от днес. Да, мисля, че ще е последната рунда. Нищо. Последната ще бъде най-яка. Но обещавам ви, че другия път ще е по-як. Обещавам ви, че другия път видеото ще е по-дълго. Нали така, Максим? Да. Обещаваме. Мале, Пъп Спай, колко е смешен. Ох, ще ходим ли вече? Не би трябвало да ходим. Нали така? Както виждате, това е последния рунд. И ако ви е харесало, оставете един лайк това видео и се абонирайте за канала. И айде! Чао!